За мен Book Talks е магия. Вдъхновение. Обогатяващо. Вдъхновяващо. Приключение. Book Talks ми позволява да се срещна с невероятни хора. Ако трябва да е с една дума, знание. Нямам как да чета толкова много книги. И е много интересно, когато освен опита на автора, видя и опита на този, който я презентира. Как е пречупил тази книга през неговия поглед. Започнахме с 12 души, освен лекторите. Обстановката е невероятна, запознавам се с прекрасни хора. Това е една общност от хора, които всъщност се интересуват от книги, от развитие, от това как да станат по-добри версии на себе си. За мен е уникално и яко толкова много хора да се вълнуват от книги, видимо да слушат, да осмислят и да прилагат нещата. За мен Book Talks е едно от най-добрите и най-интересни събития, които се случват ежемесечно в София.